Ей, да ме пипнеш и с пръст не можеш. Рими от арсенала в казан лък, Гънзен Розес. Нямам си господар, но пък съм оръженосец. Убиеца е на свобода и му се дърпа козеца. Може ли да съм с най-силен почерк, независим от птичи или от картичи? Поглед говоря повечко за майка ти де. Да, така е, възхищавам се на задника и като стария маес. Нямаш си идея кой съм, кво съм, сапа знаеш. Болите чепа горе шишетата, а на здраве. И раперските усти затиснати с шут. Дигни си ръцете, за да спрат да тежат. Вдигни си ръцете, за да спрат да тежат. Вдигни си ръцете, за да спрат да тежат. Вдигни си ръцете, за да спрат да тежат. Какво се правиш, бе, жлъч? Отварям магазин за текстове МЦ-та. Обадете се, 150 лева парчето, пресметнато с ДДС. Естествено те тествам да не си поредното ГВЗ. Има и предварителна сума, трябва да се внесе. Гаранция за векове, за кво че шакове. Кредитни, дебитни, бате, приемам и чекове. Честно не, спаци в ръцете, приветстваме. Ако си на вид на 20 бинки, бихте песно без проблем. Че не ми отдели естроген, защото ти как че всека песен ти е някакъв екскремент. Дай малкото, защото се разбрахме от първия път. Нали, вдигни си ръцете, за да спрат да тежат. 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 Той за къв се мисли? Аха. Аре да не ходите наведения. Аре, нали? Това ако ти е идеята за напредък, за всички дето ви се смеем с тях. Наведен с широко отворена уста, братче, момчета, успех. Нема се разберем.